Да, предстои ли сблъсък срещу отбора ЦСКА 1948 година. Сравнявайки го с другия отбор на ЦСКА София, кой отбор би бил, кой съперник би бил по-важен за вас, по-специален? Аз лично не го сравнявам. За мен така всеки матч си е, нали, почти еднакъв. Подготвям се по един и същи начин, да съм концентриран, да мога да помагам на отбора, да изпълняваме, нали, аз и моите съотборници тактическите указания на треньора. Така, различно е, нали, кои футболисти играят срещу теб, но като цяло отборите така по един и същи начин ги приемаме. И целта е една, да победим. Добре, благодаря. Още въпроси, заповядайте. Искам да те попитам, тъй като във всички коментари беше отбелязано това, че първа домакинска арена на Левски, а в новия сезон. Смяташ ли, че наистина така това ще даде и дава вече много силен импулс на отбора и просто променя така състоянието на духа, мотивацията за победи? Не мисля, че променя мотивацията. Тя всеки матч трябва да е най-същата, особено когато не си побеждава толкова време. Може би така след тази хубава победа, така повечето играчи да усетят какво е последните месеци да побеждаваш на Герена и това ти дава, нали, импулс за следващите мачове и още по, нали, така да си уверен. Но като цяло всеки матч си е различен и дали вкъщи играеш или навънка, едно и също. За мен поне. Добре, тренираш ли специално в подготовката изпълнение на преки свободни модели? Той имаше един футболист, Кристоянев, той почти от всеки пряк свободен удар вкарваше гол, и с това беше известен. Ти разчиташ ли на това да станеш, нали, известен с изпълнението на такива преки свободни удари? Другия се казва Кристиано Роналдо. Не само, но и друго. Да, съм доста се радвам така, когато отбележа от пряк свободен удар. Тренирам тези удари, така опитвам се да ги подобрявам. Може би с времето така ще се види дали съм, нали, добър изпълнител или просто е така моментно изпълнение кул и гол. Аз ти пожелавам тия моментни вдъхновения да ти станат така по-постоянни, за да помагаш и на отбора. Още въпроси? Заповядайте. Да, Ралица. Какво те накара да се върнеш в Левски? Много неща по принцип, не само едно. Аз си обичам клуба така от малък, от 14 годишен съм на Герена. Знам, че беше този момент е доста труден. Така, още в началото, когато Георги Тодоров, треньора, се обади, нали, поиска да съм състава, доста се заинтригувах и зарадвах. И просто мислите ми бяха да, нали, едни да подпиша договор и да мога да помагам в този труден момент на отбора. Да, той Краси Бълков на спомена на предишната пресконференция, а ми вика особеното на Левски е, че е Левски. Просто името само е достатъчно и това явно е накарало и по-бецонни да се върне. Не само това, разбира се. Още въпроси за тогарите. Да, много. Ако мога да се върне ясно предишната пресконференция, там опонентите за утрешния матч и господин Бълков и Пушкил казаха, че те възприемат този бой като Не съм се разговарял с моите съотборници, но аз лично казах, че не го възприемам като дерби. Нормално е така за тях да го възприемат, тъй като Левски си е Левски и идват на Герена, така че за тях е дерби, тях може би е дерби, да. За нас е един просто специален матч така на Герена, още един, да покажем себе си. Надявам се да има така привърженици, за да може да ги се радвам още веднъж. И като цяло това е нашата цел, да, с който отбор да играем на Герен, особено да побеждаваме. Да, и аз пожелавам на Левски да играят всички мачове, като все едно са дербите. Тогава вече самите победи може би ще идват по-лесно, въпреки че късмета в футбола е много важен.
Заповядайте за въпроси, ако има. Би ли ми споделил така, какъв е твоя поглед, твоето смачното мачене на двата български отбора, които играха? Да. Оценяваш срещните? Да, лично мога да кажа, че нали, с ЦСКА мача го гледах. Целият Локомотив, така последните минути успях да изгледам. Локото се представи според мен много добре. Нали, тези класни играчи на Тотнен не се умяха така доста време да отбележат гол, но накрая може би късмет така не можаха да се класират. ЦСКА според мен заслужено победи. Аз се радвам, когато българските отбори така представят родината ни, тъй като знаете, че последните години нямаме много участие в Европа и когато се говори за нас като цяло, като българи, като български футболисти, като България, като нация, не ни помнят с нещо стойностно от последните години. И се радвам за тях. Благодаря. Въпроси още, ако имате, заповедайте. А в този дух, така, за общото представянето, за образа на България, какво мисли за националния отбор? Шансовете мисли за България? Да, надяваш ли се на повиквателно, защото не са много добрите футболисти. Просто така много лошо, наистина нещастно стечение на обстоятелствата в последните минути. Да, така е. Нямахме късмет според мен последните два мача. Надявам се сега да се обърнат нещата и да имаме в по-важните мачове с България. Че отбора се представи на ниво в тези мачове. Но, както вие казахте, и късмет е нужно. Последните така, минути да ти отбележат два гола не е приятно за никой. Така, надявам се следващия път да не е така. Имаш ли надежда някой ден ти пак за играеш на чемпионата? Да, разбира се. Да. Най-нормалното е всеки български футболист да иска да е част от националния отбор и да помага с каквото може. Аз затова тренирам, затова се готвя така и съм професионалист, за да искам това нещо и надявам се да се случи. Ти